Добре, няма да започвам с това, че мисля, че щом го казваш и завиждаш или нещо такова. Знам, че не винаги е така, като кажеш някой, примерно, грозен си и че го мислиш за най-хубавия човек и просто му завиждаш. Но все пак усеща се, че ти искаш да я нараниш, казвайки това. Няма да ти се получи. Първо, Мими никъде не е казвала, че се мисли за хубава. Има супер ниско самочувствие. Но все пак няма да се нарани от твоя коментар. А, Тъй като първо това е анонимно. Честно ти казвам, хиляди хора са и казвали, че е хубава. Не е анонимно, анонимно, както и да е. Тя може да не го осъзнава, но много хора го оценяват. А, Твоето мнение в случая определено не е важно. И не разбирам защо толкова много ви интересува външния вид. Гледате само единствено него. Що не каза нещо за характера и ако въобще я познаваш? Веднага грозна е. Това не е най-важното първо. А, Не е грозна. Според мен не е грозна. Ето, всеки си има мнение, но тъпо е да мислите, че това е най-важното. Човек как изглежда, какви дрехи има и така нататък. Тя не е виновна за това как изглежда първо. А, и второ, не я интересува. Нямаш нужда от този коментар. Все пак трябва да задаваш въпроси в този сайт, не да коментираш каква и каква не. Така че да, приятен ден.